Мине не мине ден и отново говоря за The Last of Us по HBO. Извинявам се за еднообразието, но явно съм прекалено силно привлечен към Педро Паскал. No homo. Абе, всъщност, no homo е доста далеч от истината, особено съдейки по последния епизод на мегахита. И тъй като знам, че няма да се измъкна без мнение по темата, тъй като очудващо много от вас ме помолиха да реагирам, ще кажа няколкото си стотинки по темата. Да, не обичам да ми навират хомокултура в лицето, просто е и така. Това би трябвало вече да го знаете, ако сте гледали последните ми материали, в които нон-стоп храня подобни прояви на толерантност и инклюзивност. Дразни ме, като корпорации развяват флагчето с дъгата само от така нареченото virtue signalване. Едва ли не «Вижте ни! От вас сме! Подкрепяме ви!» Като го правят е толкова очевидно, че това е просто едно поредно тикване на кутийка от дълъг списък. Малцинство? Чек. Транс? Чек. Хомовръзка? Чек. Храна по патриархата? Чек. Шаблонно, роботско и машинно е. Най-често е и безсмислено. Най-често просто става дума за рейс, джендър или сексуалити, слопване на произволен персонаж, като това никога не променя нищо по историята, не добавя интересни моменти в взаимоотношенията на персонажите, а просто е там. И разбира се, на всяка подходяща ситуация, въпросният персонаж се обажда, за да каже нещо черно или нещо гейско. Много е зле. В епизод 3 на The Last of Us обаче беше по-различно. В смисъл, не ме разбирайте погрешно, от HBO вероятно също са имали тази кутийка за чекване, но уважавам избора им вместо нежно да го натиснат с минималната задължителна изискуема от лок обществото в 2023 сила, направо да го издънят с крак и да ни дадат 45-минутния хомо мастерпис, който беше историята на Бил и Франк. Да, беше гещинка и на моменти, осъзнавайки колко се проточва, се питах, добре бе копале, кво гледам? Но в ретроспекция беше добре направено. Беше смислено. Осъзнах, че не ме е гнус от хомосексуални персонажи, а от начина по който ги ползват като атракция в подобни случаи. В The Last of Us епизод 3 имахме възможността да отдадем цялото си внимание на тази връзка и нищо не беше спестено. Това всъщност ми бе интересно. Това всъщност ме обогати. Това беше истинска интересна история с истински интересни персонажи и истински ценен урок на края. И това, че бе представена през призмата на двама хомосексуални, по никакъв начин не наруши основното и важното. И за щастие, урока бе с естествен край и сега нямаме изкуствено прикачен хомоперсонаж в розови одежди, който до края на сезона да пуска тъпи лоукшеги при всяка възможност. За Бога благодаря ви HBO! И за да не е тази новина само за мнението ми го противоречивия трети епизод, ето и няколко новини от последните дни, свързани с The Last of Us. Разбира се, рояци хомофоби бомбардират шоуто и епизода с негативни оценки. Не се очудвам. Много от тях твърдят, че HBO и създателите фармят розови долари, но това според мен не е точно така. Много предпочитам това, което HBO избраха да направят и да компресират розовото задължение в един епизод, вместо да ни вкарат хомо персонаж, който да се обажда и да напомня за Локнеса през две сцени. Друга новина от седмицата беше интервюто с Бела Рамзи, която играе Ели, в което актрисата сподели притесненията си относно ролята си в сезон 2. Без да спойвам, ще ви напомня, че в продължението ще има огромни промени в историята и хода й, и младата актриса споделя мислите и страховете си около това дали ще се справи с нелеката задача. Тези от вас, които вече са играли или гледали историята на The Last of Us Part 2, вероятно ще го намерят като интересно четиво. Друго интересно интервю от седмицата бе това на Ник Офърман, който играе Бил в рамките на предаването на Джимми Кимъл. В него Офърман сподели, че не е играл The Last of Us. Причината? Още преди 25 години актьорът е имал близка среща с пристрастяване към гейминга чрез играта Banjo-Kazooie и се е оплашил от това, избирайки никога да не се подаде на гейминг отново. Откровението му стартира редица диалози онлайн на тема «Тъмната страна на ефектите от обсесивното цъкане». Безспорно, The Last of Us е тема на разговор всяка седмица и нямам търпение да гледам следващия епизод и да съм в час за диалога отново. За тези от вас, които са избрали да бойкотират сериала след третата серия, не мисля, че сте прави. Ако бях на ваше място, бих му дал шанс поне още няколко епизода. Днес ви питам, съгласни ли сте с мен, че ако ще е Wokeness, поне да се прави All-in, вместо просто като досадно чекване на задължителна кутийка? Виждате ли огромната разлика между това как Wokeness е превърнат в пародия от Велма, например, и как The Last of Us го превърнаха в нещо наистина запомнящо се и стойностно? Благодаря ви, че за пореден ден сте с Джонка Нюз, а до утре... Както винаги. Гъга.